На 14 години аз изнасям пред една църква лекция. Има ли Бог? Ако беше се родил преди 2000 години, щеше да бъде пророк. Ако живееше през средните векове, еретик. И ако беше съвременник на Паисий, велик възрожденец. Когато те са искали смъртна присъда, предназначението ми се е надсмивало. Битието ви е давало основание да създадете мирови идеи. Не дали ще се качиш. Въпросът е да се върнеш и да донесеш. Наистина хората не могат да разберат какво значи да раждаш. Не могат да разберат, че може да си бременна от хилядилетия. Нямам съмнение в това, което знае. То не е от книга. Светът ще трябва да съблече своя отживял в актуалности свой път. Човекът и битката за човека привършва. Започва битката за извеждане Бога от човека, онова дихание, което Отца сложи в Адама.